Цепна ми. Да. И здравейте, тук днеска съм с... как се викаше, бе? С Ардас. И... Нару. Чакам сега да им свърши времето. А, ето, тръгвам. Ти почна ли да играеш? Да, аз чекам да заредя. Не, ето те сега бият, хуманите. Те сега пият. Ай, аз съм вътре. Айде, Айде, дано да сме всички зомбита. Аз съм Нави Крейзи, дек съм отвънка. Ако беше яйцо, ке се жертваше. Ти не го знаеш, той Ицо. Да, ето той пича горките останаха тук, а някои се опитват да преръстат, обаче нямат шанс вече. Аз защо съм? Гледайте Девил или Пистър. Не, Да, аз не мога да почна. Защо? Тъп сървър. Аз не мога да тръгна. Айде, кофе този сървър, бе. Остави ме отвънка и аз не мога да тръгна да играм. да, аз съм зомби, така си мислех. И сега ако аз се джойнах и стана аз зомби. Сидя в уч. Вие не може да се включите ли? Аз не мога да се включа. Ето, включих се. Зомби ли си или не мога да почна да играеш? Човек съм. Седи в уич. Аз съм зомби, да знаеш. Малко ми лаги, Аз като съм снимам. човек и бяга много бързо. Малко ми лаги, като снимам. Съседите са. Чакай, поне да кажа. Христи, млъкни за малко. И да, това е зомби ескейп, трябва да бегат. Аз по-скоро ти приятел. Чакай, аз ще те гледам. Убих един човек. Браво. Христи, гледам те, с пищачки си. Качва се по стълбата, бе. Лаги. Не, аз Аз снимам. излязох изведнъж от сървъра. Ай, Христи падна. Пускайте Jurassic Park 5. Jurassic Park 4. Има и Jurassic Park 3. 4, де. Ай, аз 4 избрах. IP ми дайте. Ние сме в сървъра. Ти пък къде изчезна па? Не знам, извиняйте, нещо ми стана с компа. Connect. Са лаги сървъра, бе. Знам. Нема друг, то е само. Що ти кажа, Христи? То сървър е само. Айде, вие тия па не знаят ли в дек да минат? Connect. То влизам. Извинявайте, бях объркал там, видно като съм си играл с това и... Да, аз не мога сега да вляза, ще ви гледам само. И аз съм мъртъв, защото ти си мислиш, че... Да, пак ми се бъгна сървъра и пак излязох. Защо? Много мразя така ми се бъгна. Не бе, този сървър много лаги, бе. Аз на мен лага, лага съм седнал. Не пи лаги. На теб лаги ли ти, Христи? Да. На мен сървъра ми бъгна и ме изкара. Готово, вече влязох. То Шек оцеле. Он си взе кораба и това е. И още един оцелял. Само Те се качиха, шо. И сменят мапа. И това ще е хубаво да го сменят между. И да, хора, сменят мапа. Сменят мапа. Да, ето, на мен ми зарежда и ще ми зареди всеки момент. Това е най-хубавото нещо, да сменят мапа просто, не да е то стъп мап. То аз този мап не съм го играл. И аз, сега ако ми пуснат, например, някой познат мап и аз го видя. То, например, ми е познат. Чай да заради, аз кивия. Да, то го знам на Исус аз. Това е Малко ми Jurassic. лаги, ама и с лак играм. Шокът. За хората. Само лъковски зомбият. Да. Да, честно, играм с лак.
Гледай го тъпото лапи чупи дъските. И аз паднах долу. Те, понеже тъпите лапите не могат да се катерат и... Ти падна там на първото, нали? М, И аз паднах там. За тебе съм. Тук има някакъв динозавър. Да, за тебе съм, бе. Само са моли тъпите лапи. Мале, как ми лаги на мене? Лагна ми и паднах. Сепна ми. Аз помежду нали не мога да ги обиждам, защото и аз съм лапи, да, ето, тук има 100 зомбита при мене. И аз съм също. Да, ето, и аз И аз съм съм- зомби. Аз съм слаг. Аз съм зомби, защото Аз тъпите не мога да лапите. оцеля. Лаги ми направо, за световно ми лаги на мен. Ох, как спуснаха вратата и Сания как се покатери на нея. Аре, да Не. Той зомби не, да не ме докосва. Как лаги, бе? Как лаги, той нещо, е? Мале, от снимането много ми то лаги. дойде чопъра. Аз от снимането лаги ми направо на мене. Аз направо зацепвам. Ти гледаш ли ме до оградата как ми забива? Ти къде си такъв си? Аз държа. Аз съм до оградата, дека един скача. Му се лаги. Чакай, аз те видях, тук ти си Да, и това съм аз. Мале, как Да, ми бе. лаги. Гледай ги. Не бе, ако сопра клипа, ти такова сопри да ми лаги. Не, сега снимам и... Гледай ги са. Давай. Давай. Не, Темпо, давай. темпо. Да. Не, чопъра, не върни се. Не. Край. Биха. Скачай. Не мога да стигна, си фърлиха една от гранейдата. Ама той мапа, не знам защо е такъв между. Той преди беше малко по-хубав мап. Замисляте ли си? Да бе. На мен доста ми лаги. Да се световно. Мале, не мога да ви настигна, бе. Аз толкова сцепена съм, че... Аз съм зомби. Аз паднах долу, да си искам. Христия, що не играе? И да, хора, това ще бъде за клипа, много ми лаги. Да снимам. Лъкше. Не, остави този мап да го изиграем. Не, снимам и много ми лаги. До сега не ми е лагало така. Да го ставам ли още клипа или вече да спирам? Христия, що не игра? Стои на едно место и това е. Христи! Ганото лапи. Христи! Затворил ни. Човек, я виж ти, ти снимам. Я виж ти дали не е затворил. Не мога, защото аз сега тук се опитвам това да го джъпна по някакъв начин, ама защо не става? Нали? Ай, да бе, пак. Аз да, те фанах. Това се лесно джъп. Аз не знам защо не можех да го джъпна, баца. Това ма... Замързиха ме. Давай, влизай там, замързиха ме на мен. Готово, един го направи вече. Да. Защо го пусна това сега, ако го убият? Не знам, бе. Аз само там го убих. Не, пак бе, аз искам лепнах. Това ме дразни вече. Айди, бе, то... Вани го! Така, Криско ведетко. Не знам, аз джойнах в сервер. Ама искам да се оправят сега маповете, да са нещо малко по-така. Отвориха ги. Ето, отворих. Гледай ме. На мен доста ми лаги. Тя избегах шак. Изберех ли шак? Да, един скочи от чопъра. От радост скачат. Али дай, бати, те тъпите лапите, още си ме бутат и почват вече страшно много ме дразнят. Не бе, то сервер много лаги.
На Христово зацепя всичко, мисля, че.